приватизационни договори по последните 24 години. Преразглеждане на всички концесии и договори в последните отново 24 години. Спиране на всички приватизационни сделки. Ако бъдат изпълнени горните ни изисквания, това ще доведе до незабавно повишаване на жизнения стандарт на българския народ. Водени от чувството на любов към скъпата република и народ към нея. Заявяваме, че протестите ще продължат. До тогава, докато не бъдат изпълнени исканията ни. Залогът е голям или мафията, или народът. Отдуваш езика. Свободно иска, има си на сърцето някакво чувство да дойде, но кратко да се изкаже. Ние сме отворени към всички, ние сме с вас и вие сте с нас. Откъде го тук е силно? Къде продават знамена? Знамена ли? Ами в един магазин малко по-нагоре. Само секунда. Обаче... Само секунда. Само секунда, скъпи братя и сестри. Само секунда искам да ви кажа моите чувства. Преди 4 дена сме знаете какво се случи. Днеска съм най-щастливият човек, че съм сред вас. И това, което поехме, искам заедно да бъдем до края единни, за да върнем това, което е нашата родина. Нашите деца, нашите внуци, всички и правнуци тук да живеят, тук да се развиват. България, Варна днеска показа на цяла България и на цяла Европа, че българският дух е жив. И ние ще продължим, за да видим, че в тази Европа българи и юнаци! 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 Българи! Благодаря за цели и продължаваме заедно! Живее България! Здравейте, публика! Всички, които са граждански тук, дошли да защитим правата на внуците, на децата, които ги няма тук. Обръщам се към всички вас, към мнозинството и питам: Българио, къде са твоите деца? Що майки български родихте толкова с много красота? Къде изчезнаха девойките ни мили? Никой не знае в чуждата страна. Къде са нашите мъмци юнаци? По чужди труби скитат се сираци. Горбетът душим да ги позлати, а връщат се с сребърни коси. Къде са нашите старци мили? Къде са нашите старци мили? Че радост да почерпите от тях с сили. Така правителството ни реши с малки пенсии да ги умори. Къде са нашите героични майки? Прехвърлят ли 40-те? Изхвърлят ги на улицата като псета. Че стари били вече те. Потърсят ли си работа горките? На работодателя в очите на сметката огромна си личи. Там тачат само мобили гърди. Какво направих с бедните деца? Остави ги да лират в прахта и край отпадъчните кофи, сули
жив, намерен там горчив. Защо, родино, все още мълчиш? Защо ли Бог от небесния си дом не вдигне своята десница? Всички в министрите да повали. Защо не са министри, парламенти, чакали, долни, връфат си месата, а после в колари ги огромни? Съвсем кратък ще бъде. Добър ден на всички. Освен този протест, който е за цените на тока, смятам, че много от хората, които сме тук, знаем, че може би много по-голям проблем във Варна е рециклирането там. И аз се постарах и съм направил нова фирма за общината, която е ковчиката на Кирчо, и просто молявам да отделим 2 минути и да отидем да му я оставим там, да си я има. Ако се присъедините към мен, да отидем да я занесем на входа. Това е. Братя и сестри, християни и християнки, аз съм иеромонах Аверки, който по случайност, по служба и по мои работи попаднах тук и като гражданин, и като български свещеномонах се озовах на тези протести, за да ви дам своето благословение. Мнозина питат, кои са инициаторите на тези протести? Аз ще ви отговоря. Главният инициатор на тези протести е господин Бойко Борисов и българското правителство. Мнозина ще кажат защо. Ами, ето защо. Църквата се грижи за духовния напредък на нацията и на нас упорито ни се пречи от правителството, като не се въвежда вероучение, за да няма морал, за да може народа да бъде на ниско интелектуално ниво и да бъде по-лесно манипулиран. Но моралът на българския народ се оказва, че още жив. А за материалното благополучие трябва да се грижи правителството. Така е и записано в Конституцията. Отговорност за ставащото в страната носи изпълнителната власт, т.е. правителството. И този огромен митинг, който вярвам, че и в цялата страна ще бъде в още по-големи мащаби, трябва да бъде една голема червена лампа в българското правителство, да се вземе в ръце и да развали договорите с тези ЕРП-та. Така както вече албанците изгониха ЧЕЗ, така и нашето правителство, ако не иска да бъде изгонено на изборите, трябва да вземе да изгони тези ЕРП-та, които крадат народа така, както Турчин не го е крал. Гражданин, като свещеномонах, благославим мирния характер на протестите и прибирайки се в монашеската килия на моето заточение, и там молитвено ще бъда с вас и ви пожелавам успех и победа! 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 Уважаеми съмишленици, братя и сестри, от името на инициативния комитет определяме срок за изпълнение на нашите искания една седмица. Ако не бъдат изпълнени на 24-ти в неделя, имаме готовност да обявим национално гражданско неподчинение. До тогава протестите ще продължават всеки ден. Съгласни ли сте? Да! Призоваваме гражданите през
да спрат да плащат сметките си за тока. Само да допълня, че освен на правителството, мисля, че във Варна главният виновник за този протест е Тим. Долу Тим! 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 Чувате ли Тим? Здравейте! Ще бъда кратък. Казвам се Красимир Демиров, работя сондьор съм в геоложко предприятие. Това, което искам да кажа е, че необходимо е да сме единни, да сме до край, да съборим това правителство, защото всички тези неща, които се случват, са следствие на некадърното управление на страната толкова години, от некадърни и корумпирани правителства. Това, което трябва да се случи е следното. Да се свика правителство на съсловните организации. Всички министри да бъдат избрани на вътрешно-съсловни избори, а не от политически партии. Тогава единствено ще се намери решение на всички наши проблеми. Това, което искам да кажа, не знаете. Браво! Уважаеми граждани, не забравяйте да подкрепите и подписката за местен референдум, за да спрем Тим да застрои крайбрежната ни алея на Морската градина. Подписката ще е всеки ден на Севастопол, на площад Севастопол срещу Макдоналдс. Може да се разпишете. А сега ще ви кажат маршрута за днешния протест. Братя българи, маршрута за днешния протест е в посока катедралата и нагоре по булевард Владислав Ваненчик. Моля да се отправите натам, за да настигнем останалата част от протестиращите и да се присъединим към тях.